Ати се на кантоно и чекайте ме, сега че излезем и аз ще се разберем. Добре. Няма да има пътека на Камбунов, там над Камбунов. Ой. Тук мостето, ма преди мостето е преснадира и зазнал е огромен. И се качил нагоре. И къде сте? Е, тук на чичовите на местото, отивам надолу, тук няма никой. Чичовите е над мостето и още не го е чул. Аз съм тук срещу Падна Любор от дерета, сега че излезем на Падна Любор. Чух се кога говореше. Излизам надолу, сега от тази гонка е излезнал. Аз отдей минах, там нямаше дира. Сега е излезнал огромен. Нагоре ли се качва? Там вече не знам на къде се качва, но предполагам. Нагоре се е качил, излиза тук от тръгнето, през пътя и айде. Де и там е съчудно. Не, аз слизаме тук надолу. Ти че го видиш след мостето от десно. Къде му бега на чичумите, къде влезна, те там излиза. Така. Едно като път и едно нагоре на къде. Значи контрол има едно като път и едно нагоре. Кое да фана? Еми! Юков! Кажи Боби. Янчо, ти чуваш ли ме? Чувам те, бе. Казай, бе. Некъде кучета чуваш ли под револница? Аз съм тук една дренова воденица, бе. Не съм от дренова воденица. Що? Ма това те питам, кучета чуваш ли ги некъде там? Прехвърля гумата, Боби. Не ги чувам само въобще. На къде да одиме? Боби, черната... Никъмто е тук на кантона. Само да мина покрай мене. Ради спася отгоре на... зад кантоно горе на пътто, къде е за древовица. Там е на високото, да знаеш. Кой? Не са лаят кучета некъде, бе. Откъде кантоно там? Дали ти чуваш ли ги некъде кучета? Значи надоле, за да не е много по-долу, за да отколкото пътеките се бъде. Еми, ти дека си, бе? Еми, чуваш ли, бе? Кажи. Какво? Кажи насам. Питаш, бе. Дай, бе, те дира, бе. Идваш ли насам, викам. Генчо, аз съм нападнали обор, еми е некъде по древовица, не знам. Да, тебе. Не може да си чулко. Дени, викам, идваш ли насам към мене? Не, там седи. Ние да видим какво ще направят отдолу. Какво че го отпили над реката или не? Ще не знам. Какво бе, Жоро, нали ти викам оп, ти не чуеш ли? Ради под кантона ли лад кучета ли отсрещу като искат, бе? Айде, оттам. Какво правим? Боби, Еми пита какво правиме. Боби, чуваш ли? Еми, никой не ме чува. Боби. Кажи. Чуко пита какво правиме сега. Кой пита? Кой? Кмето. Мето да каже. Еми, ти чули го? Каза ти да кажеш. Вите го кучета, чуват ли си там некъде? Тия моите заминава там некъде по древовиска, отида, не знам. Да пресърга, излили се над кучетата, ама ги няма още да се върнат. Ама сега ще видим какво ще каже кмет. Некъде през древовица ли префърля? Той каза ти да кажеш. Без кучета какво правим? Правиме свирки на корем.
Еми, водените ли префърлива кучето взил свиняк, бе? Там казах, да прели. Видиш и яко нагара. Мама, надеба, ни надеба. Да, ние какво правим тук? Ние с Ради и Валката сме на бунгалото. Без кос играйте. Качваме ли нагоре? Какво правим тук? Миле, всички погледи са вперени в тебе. Абе, тая дружинка днеска има ли отговорник или няма отговорник? Гледам и спуснеш печката и изгасне да тебе му... Не бе, смутания, аз съм си застанал на посия, ама хората питат, затова отговорим. Това като да откучи. Това седите на посии, кой къде е? Това вече е друго нещо. А ние от бунгалото какво да правим, бе? 3 човека сме тук. Влезете долу до Сърно, вижте там дали има дира. И тогава ще го гоним това на реката. Абе, тия си добре, че влезат долу до Марите до Струя, така че това да горе. Тук на мостето има дира, бе. Излиза и влиза тук от чукота. Никъде не влиза, бе, Ради, не го видях да влиза, бе. Това е старо за мене. Що ме старо? Гледах по пътно дира няма никъде, никъде не се качи по пътно няма никъде отзад. Това некъде освен ако ходил по коловозо или мога го видя, ама къде се качва никъде. Аз се качих до билото тук, у брега няма никъде качва. И това къде е? А Ради, излиза ли от чуквата или влиза от чуквата? Отдолу излиза, бе, че чумите къде го стреля големи, къде сваката го заграма, отдолу излиза и не мога видим на къде се качва. И тук зад кантона на пъто влиза още едно. Ако сакате го гонете. Не ако усикате, там и се разберете, не да на кантона седите какво правиме. Ради това минава през Гьоло, точно къде влиза пътеката за Царевица, оттам минава. И се качва веки нагоре, ме нагоре не съм удил. Не е голямо. Ради, чуваш ли ги тия кучета къде е, бе? Тук некъде къде марим път от тази страна, от тук ли са, от само ли са, къде са? Боби, има ли някакви кучета там при тебе и при Македонец? Аз съм у средата на правото на билото. Средах къде стари навес. Аз се качих горе, подминах и Дани, подминах и Жорката. Тук съм на 100 метра от билото. Я Валко да се качи с другия Валю и да дойдат тук и да заградиме Дренова водиница и прегоните отдолу това търнито. Уния да се качат там по посите, къде си век. Двете ли я прегоним, бе? Това над реката. Аз да съм на 25 годин, бе. Тук над реката, бе. Търнито от това упадината. И без кучета какво да правим? Аз и да лаем. Ако чета гонат некъде там, къде кантон. Еми тия къде са на кантоно да видят. 6 пъти питам Радослав, чува ли кучето от среща или не го чува? Валко, чуваш ли, бе? Абе, стига 100 пъти, брат, че 100 човека питах. Тия кучи са оттатък и точка по въпроса. А вие ли имате устата да не казвате къде са тия кучета? 5 пъти питам. И как мога да отговорим, като 5 човека се прескачате, кой да говори, кой да пита? Как да отговорим? Абе, ти че се надърнеш ме край, бе. Валка, чуваш ли ме, Валка? Чувам. Не знахте ли вие по Мари път или не сте? Не сме, бе, не сме слизали никъде. Помни това ело е тук на Дренова водиница, че заградиме Дренова водиница, за да е мога следна надолу. Да дойдем на Дренова водиница, така ли? Да. Защото ти си оставаш там на локвата. Да, тук съм. Кажи.
Ради, аз съм над тебе, окутал бъж с дъбите, съм точно отгоре преди елита. Аз съм над тебе. Ти по горния път ли си? И аз какво трябва да направим? Я пак, че не те разбрах. Ради, това над тебе ли ела отгоре, бе? Не бе, горе това утрението, бе, очуквата, бе. Над тебе отгоре. Над Антоно, тук зад тебе. Не над реката. Они май са пущени или са вързани на Антоно? Кажи. Викаме на твоята църница. Кажи, майката ми, двете къде са? Паната е знала. Покрай тебе ли мина? От мене първо едната, после другата. Значи си тук огонката вътре. Знаме къде се отделя, но се чува. Знае долу на света. Сега ли, бе? Преди 10 по някъде. Не, бе, били са горе на Кантоно при Македонци и каза, че стърнали, вика, като се чува, вика, стърна къде тебе. Две кучета минава, кой се не знам. А това, къде сме го свалил реката и че мине зад Антон. Излизата на реката. Абе, развайва горе, наместува я, върна се, патърна нагоре, се върна обратно и слиза надолу. Върна се обратно и се слиза надолу. Мина ли кучета дрема водица, бе? Македонеца на Кантоно ли? Кое? Македонеца. Върна чекалото. Сега мина това един юпес, преди малко мина барачести. То, патърни мина тук. При мен е една пътя надолу. Мене и ме заобиколи тук през билото и тръгна надолу за къде Чичо Митев, къде му местото. Аре, излезите от дрема водица, ако искате. Викам, ако искате, излезите от дрема водица. И какво да правите? Ни кучета се чуят, ни дявол. Аз съм тук над сечището, къде звалката го дигаме преди елита. Ради каза, че тия моите са минали покрай него, къде дрема го. Не съм ни ги чуем, ни нищо. То на спас патърни излеза тук при мен и в една пътя надолу. И ти казах, бе, първо това къде лаеше, къде е тук горе изпредала и после на спас то патърни преди 15 минути излеза тук отдолу и в една пътя към бунгалото. Не, други кучета не съм виждал. При мене мина първо барачестил на Македонец и после това патравото. Ради, къде си, бе? Да знаеш на Кантоно. Да, добре. Еми, да ви чакам ли или какво? Айде, бе. Боби ти излезнали на долния път, бе. Какво дали? Излезнали при ради на пъто или не си? Там аз знах, че се спускам надолу. Не бе, да седим ли тук да чекам или направо да слизам къде Кантоно? Хайде къде Кантоно? Добре. Не, аз защото чуеш, че зияш, викам, чекай, че седим до последно. Не се обяснявай, познано. Ние го тук има чавко. Гоначо гони ти се криеш там пак до печката. Нагревам си хуя да дойдеш да лопнеш. Направо го опечи го. Добре, иди. Огънете си станците. Кажи, чон. Аз съм още тук на лопата. Аз си резах да рача. Вече трябва да се гледам с нещо, докато ги натоварим това. Боби, ти чуваш ли, бе, Боби? Кажи, Генчо. После, кой е последен, нека заключи портал. Добре. Айде, днес има тимеро, жал живе. А другия път моли да не минеш оттам, а?
Моля да ме чекаш на портала, първо да ми рапортуваш и тогава да отвориш, а? Не ме кара още сега да го заключим.